Хайде, българи, юнаци, българи, юнаци. Добър вечер. Здрасти, бе. Абе, така и така ви чувам отгоре. Ще може ли да изгледам мача с вас? Може, ама ако почерпи по една цигара. Отказвам. Черпи едно отказване, бе. Абе, това пие ли се, бе? Гълпе го, бе. По принцип се гълпа. До сега не съм виждал да се движи по този особен начин. Явно има някакъв нов необикновен ритуал, който ще видим малко по-късно, надявам се. На мен ми прилича на най-обикновено разстройство. Може да му е лошо на момчето, бе, стига. Ту на зиро, ей. Лошо му е на момчето за това. Хубаво му е. Минутата вече е пета, Балерин иска смяна. Какво се случва с момче? По всичко личи, че той няма да може да довърши матча. Но какво прави? Какво става? Виждаме го да бърза с ситни стъпки към съблекалнята и... Добре, че се върна за талисмана. Ще ги омажем. Как даде? Какво бе? Той сам върна. Града, бе, града ти прави. Не я даде. Той му дава, той му дава. Чакай сега на повторението. Чакай бе, сега на повторението ще кажа какво е. Току-що прозвуча последния съдийски сигнал. Господ ни обърна гръб. Господ не е българин, Господ е румънец. Съжаление, Рихтер не успя да отбележи, което пъти румънците напред. Напомням ви, че голмайсторът Балериньо напусна принудително терена със съмнение за тежка диария. Така нищо не можа да промени двете нули, които продължават да светят на таблото и в момента. Какво тежко разочарование. На Балерини още дълго, че му светят двете нули. Какъв смисъл съм светик? Що ме гледате така, бе? Нямам нищо общо.